Това, което ще представим днес, е коледни ангели, които ще направим с помощта на сухата техника Fields. Значи ще ни трябва необходимите материали, ще бъдат вълна. Ето тук може да видим. В различни цветове, ако желаем. Игла за филцване, стирофор за основа, тяло и главичка. Другото, което ще ни трябва допълнително, са ето тези допълнителни елементи и иглички, които ще ползваме за доразкрасяване вече при завършен вид на нашите ангелчета. Ще ни трябва и едно фолио, картонено фолио, от което ще изрежем ето такива крилца за нашите ангелчета и скалпелче. Така, значи ще започнем първо с тялото. Взимаме си конуса и част от вълната. Леко си разчепваме, ето по този начин, за да стане по-пухкава, и започваме да набиваме самата вълна в основата на конус с помощта на иглата. Гледаме да правим постъпателни движения, вертикални, и да не изкривяме иглата по този начин или по този. Просто вертикално движим иглата. Трябва да се набие цялата вълна. Това ще видим всъщност от момента, в който се слегне и не е толкова рошава и пухкава. Ето, примерно, ако тук ни е останало малко повече вълна и искаме да закрием даден участък, който се намира ето тук отдолу, леко белее, просто си провлачваме с игличката и го забиваме, за да закрием бялото. Ето така. Взимаме част от излишната вълна и я слагаме там, където трябва. Така. Сега може да смесим два цвята вълна. Тази основната, която до сега правихме с нея. Разчепвам си малко. Ще взема малко от кафявата. Като също разчепвам заедно с по-тъмната. И взимам част от нея. И започвам отново да буда. И сега ще го изкараме цялото конусче догоре по този начин, с приливане на вълна в друг цвят, по-тъмен от основния. Вече свършихме с нашето конусче като основа. И сега ще започнем да правим едни снежинки. Взимаме си малки кончета, издърпваме от вълната и с помощта на иглата вкарваме в основната вълна. Така. Ще направим кръстосване. Най-добре ще е да фиксираме първо в двата края, тук и тук, и след това да караме по дължината
като се опитваме да правим една права. Ето по този начин обръщаме, за да ползваме цялата вълна. Леко усукваме, за да не е толкова пухкава, да се оформи като конец. И така по този начин ще завършим нашата снежинка. Ето вече нашия завършен конус с звездички, снежинки по-точно. Сега ще вземем част от вълната, за да си направим косата на нашето ангелче. Ето това е нашата глава, в случая стироформ топче. Взимаме количество от вълната. В случая ще ползвам силикон, топъл силикон, но вие може да ползвате някакво по-здраво лепило, ако нямате силиконов пистолет. Ще вземем една клечка за зъби и ще промушим стироформ топчето. По този начин ще прикрепим главата към тялото, към конуса, който направихме. Ето така. Отново с помощта на силикона ще сложим нашето ореолче на главата на ангелчето. По желание може да сложите и някакви дребни елементчета за декорация на тялото. В случая ще сложа подходящи дървени копченца, които добре ще се впишат на нашето ангелче коледно. Сега с помощта на кърфички и нашите паети слагаме кърфичката в паетката и поставяме. Ето по този начин правим нашата декорация върху основата. Сега ще трябва да залепим крилата, след като вече сме изрязали от дебелия картон. Така. Пак с помощта на силикона слагам върху основата. И притискам. Същото ще направим и от другата страна с другото крило. Това, което остана да направим, е лицето на нашето ангелче. С помощта на маркер ще направим очички и уста. Ето го. Нашето ангелче е готово.